Днешното видео ще ви покажа лодка за захранка Carp Alligator 4 с монтиран GPS навигация, GPS автопилот. Това, което виждате, това е GPS приемника, който се монтира задължително в предната част на лодката, далеко от електромагнитни смущения. Кабелите са 4 на брой, които го свързват с основния модул. И той е включен е в тази букса. Втората букса отляво надясно е включен GPS модула. Тази букса и тази букса са за моторите. Лев и десен мотор. Това са електромагнитите за отваряне на контейнерите. Ляв-десен контейнер. Тези бутончета, които ги виждате, са необходими, когато лодката върви на автопилот и ако криви случайно, да изправите посоката. Ако криви наляво, натискате бутончето надясно. Натиска се многократно, в зависимост колко криви. Ако криви малко 1-2 пъти и пускате лодката отново, ако криви повече 4-5 пъти натискате бутончето и то запомня. Микропроцесора вътре в системата запомня тези бройки натискани и по този начин изправя курса на лодката. Следващото тия купон, който виждате и ви показвам, той отива към тези две бутончета. От другата страна на мозъка, да го наречеме на лодката, се намира купон четворка, който отива директно към приемника на лодката. Ето го, приемника на лодката. Този приемник работи на 5,8 ГГц. Не се нуждае от никакви настройки. И към него идва и стойка за антената плюс антена на 5,8 ГГц. Следващия купунг, който виждате, белия купунг двойка, той е най-важният купунг. През него се захранва целият модул на лодката. Той идва по тези два проводника, силиконови проводници, през реле и през предпазители за съответно ляв и десен акумулатор, автоматични предпазители. Следващия купунг е купунга за светодиодите. От тук се захранват всички светодиоди на лодката. И последният бял купунг осмица е купунга, който подава напрежение на електромагнитите за отваряне на контейнерите. Общо взето това е цялото свързване. Двата акумулатора, които ще използвам, литиеви акумулатори, ще седат в този обсек на бункера на лодката. И те са свързани в паралел чрез тази малка плачица, която е направена. Минусът е общ, плюсовете минават през автоматичен предпазител и отново се събират двата плюса. Ето откъде са захранени. Демонстрирам. Ето, вижте, захранено. Но е релето. Релето управлява големия ток. 15 амперово реле се ползва, може и 20 да ползвате. И тук виждате и ни черни елементи, 2 на брой. Това са защитни диоди от случайно обръщане поляритета на захранването. Ако се обърне, ще се задейства диода моментално и ще изключи термопредпазителя. Общо взето, това е най-важното, което мога да покажа за тази лодка.
Двигателите, които се използват, са с дълга ос, модел 755 на 12 волта, 7000 оборота, а перките са стандартни, дадени от производител, около 40 мм диаметър. Ето как изглежда и отстрани. Ако имате въпроси, задавайте ги и пишете в коментарите. Благодаря, че бяхте отново с мен. Приятен и ползотворен ден!